20, 40, 60, 80, 100, 200 лева от семейството на Слонай. Айде, момчета, продължавайте, ки чека още 2 минути. Това е една икона на Свети Вина. Закрили дома и семейството. Да ги закрили и да са живи и здрави и много, много щастливи. И 150 лева от Ленята. Значи, тук е една прекрасна картина за малко семейство. Парфумерия и 50 лева. Нека са живи и здрави. Оркестър Кючек 3 секунди и половина. Кючек попа! Ало, оркестъра имат бати Наско и неговата съпруга годишнина 17 години. Един бърз хубав кючек специално за тях и 100 лева от семейството оркестър Стоп. Бати Наско, какво желаеш? Let's go. Ако обича Чичето Зия да заповяда тук на дансинга и цялата компания.
Айде един ключек за Бати Генчо 2 секунди да играе с левето, че си заминава левето от Порти. Един ключек, извиняваме се много. От Бати Райко 60 лева за малко семейство. От дядо Станчо 50 лева. Нека са живи и здрави. Ще може ли да кажете? От Кушията 60 лева. Нека е жив и здрав. Айде за групата. Благодаря за Кушията. Айде вече да забравяме гостите. Искам да кажа нещо от името на нашето семейство. Става вече няколко часа. Пристигаме от Франция специално заради сватбата на моя братовчет, който много ми обичам и уважавам. Ние сме вярващи хора, знаете всички това, и искаме цялата фамилия, които са тук, да го благословим в името на Исус, нашия Господ да му даде наистина това, което всяко едно семейство желае. И сега в този момент, чрез съгласието им, ще ги благословя, за да може наистина да има свобода, радост, мир, утеха. Всеки един желае това от нас. Дайте се ръцете. Отче Небесен, в името на Исус, ние ти благодарим за тази привилегия, че ти събра моят братовчет Зия и неговата съпруга Шефи. Моля те в Твоето име, ти да им дадеш от Твоята радост, небесна радост, от Твоят мир, Господи, който човек не може да даде, и от Твоята радост, която никой не може да я даде. Ние те молиме да им отвориш Твоето небесни потоци, да излееш Твоя дух върху тях и да няма никакви противоречия между семействата, между майките и бащите, да няма никой, който да може да ги раздели. Прогонвам всякакъв мрак и всякакъв враг, който е пред тяхните пътища. Нека да има свобода, радост, утеха и благодат. Моля те да благословиш братовчет ми с финанси, той да отговаря и да благославя това, което е необходимо като един баща и като един съпруг, да бъде като един орел, който да пази своите орли, своите гълъбчета. Моля те да благословиш и съпругата, да я благословиш и да я отвориш отровата, Боже, да й дадеш, Господи, сърца на радост и нека нейното семейство да се умножи, да им дадеш деца, Господи, както даде деца на всеки един от нас. Моля те в Твоето име, което е над всички имена, да ги възрадваш, цялата фамилия да се възрадва, както сега се радваме тази година. До година да се радваме, че имат дете, Господи. Моля те в името на Исус, защото Ти си този, който събираш. И аз вярвам, че Ти ги събра и никой няма да може да ги раздели, докато смъртта ги раздели. Аз ги благославям в името на Исус. Нека да бъдат, Господи, винаги ръка за ръка, да крачат с сигурност и с свобода, която идва от Тебе. Моля Те в Твоето име, Господи. Амин. Ако може, ла минор, ак Денис. Аз ще изпия. Яша. Ей.
за моя племен, защото моя племен китарата ще ми трябва. Това се случи там далеч в Испания, където казвате видето нямаха никакво значение. Дон Педро беше испанец, Дон Амора също испанка. Веднъж Дон Педро извади своя остър нож и го заби в гърдите на Дан Армандо. И от този ден, как ходеше пред гроба му, запяваше своята любима песен.